сега работи добре. Това нали няма звук? Има. Ако изтрие после, ще му отуря под Значи трябвало да вдигне малко носа, за да намали дължината на водолинията. Това е, нямам информация в формата на дъното. Отдолу, да. Ето, гледай как рови. Рови. Отпред прави вълна тогава на много. И сега цялата кърма как е дигната нагоре. Това е необяснимо. Да, на това положение се оказва, че най-добре върви. Не кавитира, нали? Да. Но ако има малко вълна, кавитацията ще излезе на преден. Има вълна. Още едно нагоре. И аз това смятам сега да го прибера още едно. И жена